юг. Кажи ми истината, един път завинаги. Добре. Беше наистина много приятно да се видим с толкова много от вас. Забавлявахме се с Диди, Павел Колев, Боби, Боряна, Ана и Любило. Забавлях. Копеленце лъжливо. Може да видите таланта в мен. Те сега дойде време за... Disgusting! Добре. Те сега дойде време за боксинга. Надявам се да не щупя нещо и приятно гледане. Самото тяло. Jesus wanted me to give you this. Wow! Сега ще ползвам Final Cut Pro. Final Cut. Забелязах един доста странен нос. Мислех си, че просто има найлон в ушите. Приличаше на това. Оригами зад мен. Да, найлона не знам точно какъв шум ми издава, когато се търка, но... Някакво място да изразя... Да, аз съм доста шумен и доста дразен, защото се надявам да си взема гумното. Дисните, страшно много ви благодаря, че се абонирате за канала. Rogan?